Стараем се да се адаптираме. Използваме сортове, които са с толерантност към засушаване, с ниско използване на водни ресурси. Стараем се да оптимизираме процесите по ПРЗ-та, по обработки, за да запазим почвената влага и се стремим просто да сме в правилния момент, на правилното място, с правилната обработка. Стараем се да е над 90% различен сеитбооборот. Повторки не правим, но от време на време не успяваме да поддържаме на всички полета 4 или 5 годишен сеитбооборот. Отнема време и икономически не е оправдано към момента. Всяка година имаме демо полета и опитни полета с различни дати на сеитба, в зависимост от това какви са почвените условия. Избираме често да удължим сеитбата максимално дълго в периода, за да може да хванем всякакви условия, които има налични на полето. Примерно тази есенна сеитба, кампанията ни започна на 10 октомври, приключихме на 6 ноември. Не поради голямия брой земя или нещо друго, а от чисто съображение към това какви сортове засяваме, по кое време и какви добиви да планираме т.е. какви дати за жътва да планираме за до година. Стараем се да имаме от всичко, за да имаме резултати независимо от годината. Затова нямаме предпочитание към точно определена вегетационна зрялост. Стараем се да използваме по-малко химия, по-малко пръскания, без интензивни прояви на химия на полето. Т.е. ползваме щадящи пчелите инсектициди, биоинсектициди ползваме от миналата година. Надяваме се скоро време и по-широко да наблегнем на биофунгицидите и мислим, че това е бъдещето за развитие на ПРЗ-то като мероприятие. Смятам, че най-добрата застраховка, която един агроном и едно земеделско стопанство може да направи, е да заложи максимално много на това каквито и да са условията, да има производство. Аз не вярвам лично в застраховането поради факта, че не съм получил позитивна връзка обратна от колеги и от нашия двукратен опит да се случат нещата. Използваме органични почвени подобрители, като главно целта ни е това се случва в полета, в които произвеждаме нашите семена. Затова и наблягаме там да подобрим органичната запасеност на почвата и да просто да се случват нещата по най-биологичен път, за да се получат и добивите такива каквито са. Ние произвеждаме главно и само, т.е. не главно, само единствено български семена. Нашата селекция е на института в Садово, като поддържаме български пшеници, български ечемици, български овес, български зимен грах. И това е основата на нашето производство. Ние не сеем и не произвеждаме чуждестранни семена и избягваме като цяло да ги използваме. В нашето стопанство разчитаме главно на минимум тилеч, т.е. правим минимални обработки, като се стараем да са съобразени с климатичните условия. Т.е. ние няма нужда, когато нямаме влага, да изкарваме още влага от почвата и съответно избягваме да влизаме излишни мероприятия, само защото трябва по календар или по технология да се случват. Например, в момента гледаме до 3 мероприятия да сведем нашите излизания на полето, включително сеитбата. Тоест имаме 1-2 дискувания или продълбочаване, а оранта я ползваме като подновяване на почвения слой веднъж на 4 или 5 години. Сравнено с това, което има по другите държави в света, една проста фенологична прогноза, да имаме ние идея какви неприятели да очакваме, какви болести, това е най-малкото нещо, от което може да помогне в случая една прогноза. Всичко друго, като климатични промени, условия и така нататък, смятам, че не са достатъчно точни към момента. Освен пшеница, ечемик, рапица, слънчоглед, сеем още елда, сеем зимен грах, пролетен грах, лимец, кориандър и овес, зимен овес. Правим анализи на семената, още когато ги заготвяме, след това правим почвени анализи, използваме по-късни етапи листни анализи
Имаме сателитно наблюдение на посевите и отделно от това с дрон заснемаме и картираме плевели, като към момента това е експериментално и все още не гарантира, че ще разпознава всичко, което има на полето.